Добре дошли в първото официално видео на този канал. Официално не значи, че съм помислила за какво ще си говорим сега в най-първото видео. Това нещо в момента го правя съвсем спонтанно. В момента съм между два уебинара. Единият уебинар е за бебешко здраве, другият уебинар е за детско здраве. Аз съм Любомира и 15 години развивах бизнес в областта на видеомаркетинга, където всичко трябваше да е изпипано, всичко за клиенти трябваше да е под конец, но в този канал, семейният ни канал и в работата ни с етеричните масла, всъщност се научавам на нещо много по-различно. Това е, че не всичко трябва да е изпипано, а всичко трябва да е автентично. И този канал ще бъде доста автентичен, ще си говорим на различни теми, но като начало искам малко да ви разкажа за нашия път с етеричните масла и защо изобщо оповестяваме така нашият интерес към етеричните масла и как го превърнахме и в семейна дейност, бизнес, и как помагаме на много семейства в момента да ползват етеричните масла в ежедневието си. Виждаме все повече здрави бебета, деца, родители, спокойни родители, които имат с какво да реагират в спешни ситуации. И това е чудесно. Така, започвам оттам, че ние се занимаваме с моя съпруг с много различни неща. Той е финансист, аз маркетолог по професия. Впоследствие разбрах, че професията не е твоята идентичност. Идентичността е това, кой си ти отвътре. Но, когато бях бременна в много начална бременност, се разболяхме от една болест, която съществуваше през 2020-2021, който знае. Тогава започнахме да търсим начини как аз в съвсем начална бременност да се лекувам, защото честно казано бях доста зле. Тогава дойдоха на помощ етеричните масла, които тази история разказвам повече в уебинарите, но с помощта на етеричните масла на дотера ние се справихме, преодоляхме много успешно. Те ни подкрепиха, помогнаха ни. Не казвам, че ни излекуваха, но по-скоро подкрепиха тялото ни да се самовъзстанови. Това е моето разбиране за работата на етеричните масла. След това започнахме да търсим защо са подействали, как са подействали, какво са етеричните масла и решихме да си вземем един комплект от 10 основни етерични масла, с които да започне така грижата за нашето семейство. И след като този комплект пристигна, това, което се случи е, че се влюбихме в етеричните масла, защото виждахме все повече и повече ефекти. След това родих, отгледахме бебето си с етерични масла. Вече нашето дете е на почти 5, така че тя до ден днешен не е пила антибиотик и мога смело да кажа, че не ходим до аптека за лекарства. Ходим за консумативи. Етеричните масла са основна подкрепа за нашето семейство. За това в последните няколко години аз се посветих, отдадох се на това да ги изуча, но не само да ги изуча, да ги тествам върху себе си, върху близки хора. Разбира се, когато казвам, че ги тествам, не означава, че се играем на опитни зайчета. Не. Става въпрос, че етеричните масла са подкрепени с много наука. Има си точен начин, по който да се ползват и резултатите не закъсняват. И тъй като ги тествах и имахме постоянно резултати, за които разказвам доста подробно в уебинарите, тогава решихме да започнем да помагаме и по-мащабно на повече семейства да включат етеричните масла в живота си. И така, към днешна дата стана така, че аз оставих 15-годишния си бизнес, който бях градяла с кръв, пот, труд, безсънни нощи. Оставих го не защото не го обичам. Всеки, който ме познава през бизнеса ми за видеомаркетинг, много добре знае колко обичах това, което правех. Обичах да работя по клиенти, по проекти, но стигнах до този момент, в който това вече не се отразяваше добре на здравето ми. Получаваха се много здравословни проблеми. Аз ще ви разказвам за тези неща. И кратката история е, че миналата година взехме категоричното решение да оставя бизнеса си с видеомаркетинг и да се
втурна само и единствено с заниманието с етеричните масла, в което помагам на много семейства наистина да останат здрави. Помагам как да си изградят система за превенция. Това се случва чрез вебинари, чрез книжки, които направих и чрез лично менторство. Всъщност много лично менторство. Имаме и общност, която е специална за майки. Имаме и отделна общност, която е вече за всички хора, която включва доста курсове в себе си, която постоянно обновяваме. Така че, темите, които мен ме вълнуват на този етап са: изброявам ви ги, за да ми кажете в коментар коя от всички теми ви е най-интересна, за да започваме с нея в този канал. Така, тема номер 1 естествено е нежна грижа за бебета с етерични масла от 0 до 2. Това е едното. Следващото е вече грижата за децата между 2 и 12, грижата за тинейджърите. Следващата много ключова тема за мен, това е за съня и стреса. Имам изключително силна история, която ще споделя с вас, но около съня и стреса ми се наложи да правя много ресърчове, много така да сменя начина си на живот и ритъма си, за да мога да имам сън, понеже се появиха много болести, които бяха в резултат на безсъние. И в резултат на това всъщност създадохме и група, която е целева група, програма за 7 дни, как да преодолеем стреса, как да подобрим съня си по-скоро със силата на етеричните масла. В тази група невероятни резултати и за тях ще ви разказвам. Какви още теми? Темата за тамяна, за етеричното масло като отделно етерично масло, тамяна. Много се задълбочих в тази тема, защото това е едно от основните етерични масла, които всеки дом трябва да има. Ние от мъничка и сме отгледали с тамян и продължаваме всяка вечер да слагаме тамян на крачетата. И следваща тема е всъщност цялостно за етеричните масла. Как работят, как действат на тялото ни, какво представляват. Това също ми е много вълнуващо, защото го разследвам постоянно. Така че имаме бебешко-детските теми, темата за съня и стреса, отделно темата за тамяна и вече цялостното знание за етеричните масла. Кажете ми какво ви е любопитно, какво бихте очаквали от този канал. Знам, че ще изненадам доста хора сега с това видео, защото това видео е изключително спонтанно заснето и изобщо няма да коригирам нищо в него. Просто съм в стаята на дъщеря ми. Тук имам офисна част, но там са нейните, както се вижда, гардеробче, легло, скринче. И от тази стая аз работя и създавам всичко, за да е полезно. От тук съм се създала вебинарите, книжките, от тук работя върху Инстаграм профила ни. Общо взето ежедневието ми е доста онлайн, така че може би няма да има супер много раздвижени влогове в този канал, но пък ще има много разговори по теми. Въпреки че сега през март предстоят много хубави събития, на които мисля да ви взема с мен. Така че кажете ми, кои теми ви вълнуват най-много? Срещали ли сте ни някъде в Инстаграм, между другото? Като отварям темата за Инстаграм е прекрасно място. Запознах се там с много близки вече мои хора, но там е мястото на кратките формати, пък аз сякаш вече искам да говоря по-дълго и да говоря по-в дълбочина по някои теми, така че Инстаграм за това не ми е точно мястото. Затова и междувременно реших да се завърна към YouTube, но в нов канал. Така че, хайде да ви оставя за сега, за да изчакам вашата реакция и вашите коментари, кое от всичко, което изброих, би ви било интересно, би ви било полезно и съответно би ви било наистина практично, да може да го приложите веднага.